Няма такова нещо. Значи, отварям си шампуана и вместо да се отвори както трябва, той... Какво да направя това? Пускаме червената светлина, защото нещата хич не са на добре. Значи аз качвам едно нормално видео, в което разказвам за моята разходка в Турция, разказвам как компа ми се е прецакал и това видео има 231 гледания. Друго видео, в което аз хуля много неща за шофьорската книжка и шофьорските курсове и какво ли още не. Това видео има 2,1 хиляди гледания. YouTube. Какво става, бе? Аз правя едно съвсем нормално видео и на него получавам 100 гледания за една седмица. Обаче като направя едно видео, дето така нещо хубаво го нареждам, го соля го и това видео изведнъж нещо има 5000 гледания. Как се случва? Обяснете ми го. YouTube, страшни буклуци сте. И сега отново ще го кажа този израз. Не се оплаквам, се оплаквам. И сега това за мен не е някакъв страшен проблем, тъй като аз не го правя за гледанията, не го правя за абонатите, не го правя за парите. Просто го правя, защото ми е кеф. Някой път съм в настроение за съвсем нормални клипчета. Някой път съм в настроение за пълни глупости. Когато направя някоя простотия в YouTube и това видео се гледа, а като направя някое нормално, няма никакви гледания. Няма, все едно няма видео. И това цялото нещо, кой го гледа? Ами, гледат го моите абонати. Аз само да кажа, че много от вас не са се абонирали и сега е момента, в който трябва да го направите. Hey Siri, open Gmail. Как ще го нямам, бе? Нали сега го изтеглих? Това Сирито е най-безполезният асистент, който може да съществува, честно. Сега ще отправя един въпрос към моите абонати. Обяснете ми защо, когато кача нормално видео, то не се гледа. Тишина и спокойствие. И нищо повече. Обаче качвам една простотия и всичко вече гърми в небето отива. И знам, че българите са родени просто за да гледат сир. Знам, много добре знам. Обаче толкова ли не мога да изгледате едно нормално видео, бе? Толкова ли не мога да го оцените, бе? Стигнахме обаче до момента, в който аз смятам да ви питам, вие знаете ли колко пари се изкарват от YouTube? По-добре да не знаете. Ето така изглежда един средностатистически ютубър. Отново казвам, че това на мен не ми е абсолютно никакъв проблем. Обаче съществуват едни хора, които качват в YouTube само и само за ония къси пари, които ще вземат на месец от YouTube. Сега тук не говорим за канали като The Clashers, IDBG и Unboxing Therapy, защото те изкарват доста стабилни пари. Но все пак не забравяйте, че това си е тяхна работа, тяхния си бизнес и ние не трябва да се бъркаме в нея. Ето сега нямам нищо против този канал, казва се На Машинката. Обаче според вас това окей ли е да има в YouTube бобката срещу палмите? 35 000 лева, най-голямата ни казино печалба. Може ли да има печалба в казино? Каква е тази простотия? Не разбирам. И защо този тип видеа имат повече гледаемост, отколкото някои видеа, които са много по-смислени? Както казах, нямам нищо против нито този канал, нито човека, който, нито тук май бобката се казва този пич. Нямам против никой, просто според мен това не е много хубаво да е в YouTube. Това беше клипчето за днеска. Ако ви е харесало, може да щупите лайк бутона. И ако ви харесва, разбира се, това, което правя, може да се абонирате за моя канал, заедно с тази камбанка, за да ви казва YouTube: ей, брат, гледай, то Валерката днеска пак е качил ново клипче. Айде да отидем да го видим. Кой се обажда, бе? Ало? Да, брат, няма проблем. Сега се оправим и тръгваме, няма проблем, няма страшно.